Здравейте, дами и господа, вие сте с мен Kiki200 и днес ще играем малко PvP в Reborn Craft. Знам, че доста често качвам клипове, но просто имам много свободно време и не знам какво да правя. И без да искам скочих преди да си изпия полушинките, но това няма да ме пречи, защото ние сме прота. Здрасти, това е такива. Метаме дебъвки. Комбо-ломбо. То също му лагва нета и не може да играе. Ела тук е, ела тук е, ела тук е, ела тук е, ела тук е. Гледайте го как бяга бота, защото протата го килват. И пък прота имам пред себе си. И не иска да се бия, ама ще се бие до смърт. Да имаш ендър пели. Добре, нека просто го оставим, защото не иска да полушалите. Лоу. То се оказа много добър, бе. Кики пе. Кама купираш, бе. Кама купираш. Гледай. Първо ме купира, после ме мета дебъвки. Значи има толкова много хора, които се правят на тъпи. И да, ще трябва да умра заради ботовете, които ми метат дебъвки. И с дет ми влизат 5 в 1. Или там колкото да е. Не могат да се бият едно в едно, ами задължително няколко са в едно. То до сега да бях най-добрия, защото като се извикам ти има и айде. Всички ги пукаме. Тъй, че имаме 20 човека. Пак те са някъде към 5. И като ги почнем всичките 20 в един, умрат. И аз ще умра. И да. Какво се очаква? Г. What? Пас. Добре, те средженки няма ме трябват. Спитки ще ме трябват. Potions. И някой си остава така често плейта. Тъпо. Но спитките са най-важните. Because so happy, I feel happy down the chimney. Добре, то с Get Out of the Way е хак. Фу. Тоест гръб над мен и пак ма бил. Фул хакер. Ето.
2 хита и ми остане на 2 сърца. Добре, изключи си хака, защото го забелязаха. Включително и аз. То да иска да се ревенджи, дед го килнах. Про, чакай малко, бро. Скача и наби, което е хакерство. И ще трябва да чакаме да умрем, защото типа ще се спре по някое време на 10-та минута. То сме бъгна нета и така всички го бият, защото гледат да фармят килчета. Така само гледам. Не и така просто да си. Просто и така са бия. Но те искат килчета. И то случайно е да хак. Така. Кета отдава и ти. И да, GG. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Очаквайте още яки клипове и ревюта и така нататък. Ще напиша IP-то на сервера в дескрипцията. Надявам се да ви е харесало и чао!